Чучурката, родената от трагедия легенда. Местността Чучурката, тиха, обрасла с дървета и винаги леко влажна от утринна мъгла, е място, което дори старите шофьори от Лом заобикалят, когато могат. Не защото е опасен завой, а защото след полунощ там мълчанието не е естествено. Казват, че е живо. През 1958 година Елена, млада вдовица от село Орсуя, живеела единствено за своя син Петър. Всяка сутрин го водела с автобуса до Лом, където малкото дете посещавало детска градина. Петър бил усмихнат, неспокоен, винаги питал защо и как. Но един ден, когато автобусът се развалил точно на гърбицата при чучурката, всичко се променило. Шофьорът слязал да ремонтира двигателя, пътниците излезли навън да подишат въздух, а Елена държала ръката на Петър, докато той сочил катерица на отсрещния бряг. Само за миг детската ръка се изплъзнала от нейната. Петър хукнал през пътя. Тя извикала, но колата, идваща с бясна скорост от завоя, само изсвистяла и настъпила тишина, пострашна от всеки писък. Когато хората стигнали до нея, Елена вече не плачела. Очите й гледали в една точка, устните й мърдали без звук. Години по-късно, настанена в дом за възрастни и психично болни край самата местност, тя била обезглавена от откъснала се ламарина по време на буря. Така се родила легендата за бялата старица, жена без глава, облечена в бяло, която броди нощем по чучурката, търсейки отмъщение от всеки шофьор, преминал по пътя след полунощ. Десетилетия по-късно, двама млади, Иван и Мария, тръгват към Лом късно вечерта. Радиото хрипти, фаровете прорязват гъстата мъгла. Иван се шегува, а Мария се смее нервно. Мъглата става все по-гъста, пътят все по-тесен. И тогава, от нищото, пред тях се появява сянка в бяло. Силен удар. Автомобилът подскача, после спира рязко. Двигателят заглъхва. Само вятърът стене в клоните над тях. Иван излиза, треперейки, държи фенерчето от жабката. Светлината потрепва и осветява капака, покрит с кървави отпечатъци на ръце. Не са животински, не са човешки. Пръстите са дълги, смачкани, като от нещо, което не би трябвало да съществува. Той пристъпва напред, кал, мъгла, тишина. Отива зад колата, но там няма нищо. Нито тяло, нито следи, само хлад, който се впива в костите му. Мария слиза след него. Вижда кръвта, празния път и започва да пищи. Писъкът й се загубва, сякаш самата мъгла го поглъща. Иван се обръща, но Мария вече не го вижда. В този миг мъглата се разтваря и го обгръща напълно. След секунди той изчезва. На третия ден случайни минувачи намират Мария край пътя. Седи свита, държи коленете си, дрехите й са в дрипи, лицето бледо като мъртвешка маска. Косата й е сплъстена, ногтите в кал и кръв, а погледът й празен. На въпросите на хората тя само повтаря: "Взе го и няма да го върне." Това са единствените думи, които изрича. Полицията претърсва района. Следи от колата има, следи от Иван няма. Нито отпечатъци, нито кръв, нито тяло. Градът започва да шепне. Казват, че Мария го убила, скрила тялото му, че се е побъркала. Тя е обвинена, после освободена поради липса на доказателства. Но съвестта и не я напуска. Все по-често твърди, че нощем вижда жена без глава край леглото си, с бяла нощница, покрита с кал и кръв. Мария е настанена в дома за психично болни, същия, в който някога умряла Елена. Първата нощ е тиха. Втората, вятърът блъска прозорците. На третата нощ медицинската сестра я намира седнала на леглото, бездиханна, с широко отворени очи, вперени в стената. На стената има надраскано с ногти изречение: "Тя го взе, сега дойде и за мен." От тогава никой не спира на чучурката след полунощ. Шофьорите твърдят, че понякога фаровете осветяват жена в бяло,
която стои неподвижно край пътя, с нещо тъмно и кърваво в ръцете си. Никой не поглежда в огледалото за обратно виждане, защото се казва, че ако го направиш, тя ще те познае. И ще си поиска още една душа.